И сега част трета на търсенето на футболисти. Миналия път открихме 4 футболиста и по-миналия път. Сега отиваме към пустинята. Да намерим още. Хирминсон. Добре, вече откриваме 4 последната ще оставим. Танго. Ало, какво правиш, Дани? Почивам. Сам ли си? Не, Нали не ме лъжеш? не лъжа. Какво правите? Тя гледа телевизора и почива. Защото не са обади нещо. Защото се събудихме много рано и после на градската и сега ядох и... Я и гледаш телефона. Не е вярно. Ти какво правиш? Да блокирам ли телефона? Аз не гледам. Струва ми се, че гледаш, ама. Ти какво правиш? Чистих тук и реших да се обадя, защото обикновено се обаждаш. Защото беше много рано. Аз се събудих към 6 часа. Защо толкова рано се събуди? Не знам. Добре ли си ти? Четеш ли книжката? Какво правиш? Чето. Не знам какво се занимаваш, ама... Какво направи? Ало. Да? Добре. Защото нещо се чува, някакви бутони. И пусна ли Бел Чудакет? Да, много пусна, яле, сега си, така. Браво на него. Ти вчера цял ден телефона ли гледа, да? Не е вярно, чел съм. Искам ли да правиш същото, защото... Ама чел съм вчера. Не знам, че ме чела на телефона, позволявам да се гледа по цял ден. Не го гледам цял ден. Бразнито. Не знаеш, че се занимаваш. Явно. Да. С нещо. Телефона. Само малко, аз днеска не съм играл. Абе, Дани, да глюквам, защото нещо прекалено вече. Не съм много да се изгледам в телефоните и Ама не го гледам с часове. Галина, точно идвах да му кажа да взима книгата. 10:30 сме се разбрали и почва да чете. Ей сега. Ходихме на разходка, яде, ни изкапки, ни изпържени.
Ела, на мен ми трябва и почва да чете. Айде, бе. И майка ти казвам ти, че може да ти да говориш. Давай. Айде. Стига ти толкова, един час се разговаря. Не, той не е минал. Мина. Не е вярно. Не е вярно, минал е половин час. Да седиш спокоен, да не се разправяме повече, стига толкова. Айде. Лошкиньо. Ето. Айде да не се пазариш и да се държиш като хората. Да. Айде. Изключи ми това. Защо затвори на майка ти, бе? Така